Чешката република премина трансформация на въоръжените сили, точно както нашата страна. Но модернизацията при тях е осъществена или е в напреднал етап. Чешката армия има два основни компонента – видове въоръжени сили – сухопътни войски и военно-въздушни сили. Начело на военната авиация е генерал-майор, който командва 5 авиобази. Ще ви разкажем за опита на чешките военно-въздушни сили с пазенето на собствения въздушен суверенитет, както и с чуждестранните мисии, които са изпълнили пилотите и инженерите в Прибалтийските републики и Исландия. Целта на пътуването ни е 21-та тактическа авиобаза Чеслав, която се намира в югоизточната част на Чехия. В базата служат 1200 военнослужащи и разполага с 40 самолета. Част от тях са чешките АУК-195, руските МиГ-21 и многоцелевите изтребители от ново поколение Грипен. Базата има 2 тактически ескадрили и една учебна. Още ескадрила, която обслужва авиационната техника, ескадрила за поддръжка и ескадрила за логистика. В чешката база Чеслав има 14 грипена, като два от тях са като този зад мене, с две места. Това е много удобно, за да бъдат обучавани млади пилоти. Разбрахме, че и тук е проблем възрастта на пилотите. Средната възраст е около 38 години, но се прави всичко възможно и тук да бъдат наваксани тези години. И младите пилоти, които се обучават в университетите, веднага след дипломирането да пристигат в базата и да бъдат обучени на тези самолети, за да бъдат експлоатирани. Малко преди гостуването ни в Чеслав беше приключила третата мисия по Air Policing над Исландия, изпълнена от базата. След всяка мисия над северната страна, участниците в нея взимат за спомен в Чехия по един вулканичен камък. Всичките три са точно под емблемата с тигъра на 211-та ескадрила. Тези камъни са доказателството за постигнати успех от летците и техниците. Първо разговаряхме с подполковник Ярослав Томаня, който е бил командир на мисията по Air Policing над Исландия през 2016 година. Той е командир на 211-та тактическа ескадрила. Как се чувствате, когато пилотирате такъв изтребител? Трудно е да се каже. Знаете ли, това е като да полетиш с овалка в пространството. За мен това беше огромна стъпка, защото преди това летях на АЛК-159. Нямах опит с реактивни самолети. И този изтребител е страхотен за поколението, което е. Много лесно се пилотира, има много възможности. Мисля, че това е нещо, за което всеки пилот мечтае и след всичко за нас той е реалност, нещо страхотно. Беше ли проблем да смените платформата на самолета, защото едно е да летиш с аналогова система, а съвсем друго е с цифрова система? Беше огромна стъпка за чешките военновъздушни сили като цяло. Основно ние бяхме избрани от два различни вида самолети. Както вече казах, аз летях на чешките АЛК-159, който е с цифрова пилотска кабина. Бих казал, че не беше толкова сложно да сменя технологиите, защото вече имах някакъв опит. Другата част от пилотите дойдоха от руските изтребители МиГ-21. МиГ-21 беше с аналогова пилотска кабина. Бих казал, че е второ поколение изтребител. Този е четвърто поколение. Затова за колегите ми беше още по-голяма стъпка в технологиите. От друга страна, те пък имаха опит с свръхзвуковите самолети и полети с тях. Определено мога да кажа, че и за нас и за тях беше огромна промяна да летим на Грипен. Исландия не разполага със собствена армия, а защитата на страната е организирана със съдействието на НАТО. Мисиите по Air Policing над Исландия са организирани в рамките на системата на НАТО за интегрирана противовъздушна и противоракетна отбрана.
През 2006 година Исландия иска от НАТО съдействие за мисиите по Air Policing, а първата такава мисия, осъществена от ВВС на друга държава, Франция, започва през май 2008 година. Изтребителите, които участват в мисиите по Air Policing, използват исландската авиобаза в Кеплавик. Чешките военновъздушни сили със своите изтребители Gripen са участвали три пъти в мисии по Air Policing над Исландия. Последната такава беше проведена от 29 септември до 10 ноември 2016 година. Преди това, чешките военновъздушни сили са участвали в мисии по Air Policing над Исландия през 2014 и 2015 година. В последната си мисия над Исландия военновъздушните сили на Чехия участваха с 5 изтребителя. Специално за нас, защото сме малки военновъздушни сили, най-голямото предизвикателство е да имаме поне 8 напълно готови самолета, защото ние пазим висока бойна готовност постоянно. Тази година ние правихме Air Policing над Исландия. Това беше нашата пета мисия. През 2009 и 2012 година бяхме в Балтийските републики. 2014, 2015 и 2016 година бяхме в Исландия. И най-голямото предизвикателство е да направим добър план, как да поддържаме всичките 12 едноместни и 2 двуместни самолети в готовност. Всъщност, използваме за Air Policing само едноместните изтребители. Добрият план как да поддържаме 8 самолета, които да са в своя пълен капацитет, е решаващ за чешките военновъздушни сили. Но ние можем да се справим с това и го доказваме вече за пети път. От много малък брой самолети, около 75% са напълно изправни за мисии и задачи. Да ги използваме в мисии зад граница за по месец-два, като в Исландия, а в Балтика бяхме за 4 месеца. През това време имахме 4 самолета на мисия и 3 у дома в готовност. Но заради платформата на този самолет успяхме да се справим. Защото по едно и също време вие извършвате полицейската мисия на НАТО и у вас и над съюзническа държава. Да, това е най-важното, защото всъщност по едно и също време сме изпратени на мисия, но и тук в Чехия сме в повишена готовност. Така по едно и също време трябва да сме в повишена готовност на две места, с 3 изтребителя тук в Чехия и работим заедно с страната домакин за Air Policing, който правим зад граница. Така че този път една ескадрила изпълняваше 2 мисии, една тук в Чехия и една зад граница. За инженерите и техниците пътуването до Исландия е истинско изпитание. С военно-транспортни самолети се пренася оборудване, което тежи около 30 тона. Изтребителите трябва да прелетат почти 4000 км. Планът е бил да се спре в Шотландия за гориво. При предишните две мисии горивото се зареждало във въздуха. Заради лошото и ветровито време не беше възможно да заредим самолета във въздуха. Затова беше решено да спрем и заредим в Шотландия. Наложи се ние да летим от Исландия до Шотландия с пътнически самолет и малко оборудване, за да посрещнем изтребителите. Трябваше да подготвим самолетите и имахме само 1 час до излитането. Успяхме да го направим. След като изпратихме изтребителите, се върнахме на гражданското летище и накрая стигнахме до последната дестинация в Исландия. Това, което първо искам да спомена е, че е много трудно да се премине такова огромно разстояние от тук до Исландия, защото ние работим по нашите самолети в авиобаза Кеплавик, която е наблизо 4000 км разстояние от тук. Така че по време на полета от тук до там, нашите пилоти трябваше да презареждат гориво във въздуха, което е рискована операция. За нас, които поддържаме самолетите, също е предизвикателство, защото ние трябваше да подготвим изтребителите за тази мисия, като направим някои тестове. Така че преодоляването на това разстояние, това беше с което трябваше да се справим. Не трябва да забравяме лошите атмосферни условия. Исландия е вълнуващо място за живот и туризъм, но атмосферните условия са много тежки. Първо, вятърът.
Почти всеки ден вятърът е много силен и трябва да сме много внимателни навън с подготовката на самолета за полет. Прахта. Не бива да забравяме прахта. И температурите, които през зимата са много ниски. Не бива да забравяме и снега. Ние работехме по самолетите от бреговата линия, така че и влажността беше много висока и във въздуха имаше високо ниво на сол, така че трябваше да пазим нашите изтребители от корозия. Втората част на проблема е самата логистика, защото трябваше да транспортираме около 30 тона екипировка и материали. Пренесохме тези материали с големи транспортни самолети и това ни причини малко неприятности, но въпреки това успяхме и се справихме с мисията отлично. При тежки атмосферни условия от професионализма на техническите екипи, които поддържат изтребителите, зависи животът на пилотите и поведението на самолетите във въздуха. Грипен няма ограничения за атмосферните условия. Той прилага философията на неограничените климатични условия, което означава, че може да използвате Грипен във всяко време без ограничение. Прахта е проблем за двигателя, защото не е добре за нито един самолет да извършва операции в много прашни условия. Но ако използваш който и да било самолет в много запрашена среда, се налага да проверяваш много по-внимателно системите на самолета. Ние сме в бойна готовност 24/7 през цялата година, така че за нас не е проблем да поддържаме самолетите в тежки атмосферни условия. Всичко, от което се нуждаем, е непромокаеми якета и бодър дух. Останалото го имаме. Какво най-много харесвате в този самолет? Този самолет е хубав в смисъл, че линията на поддръжка и техническия живот е лесен благодарение на дизайна, защото конструкторите на самолета са били наясно, че трябва да имаме достъп до някои части от самолета, които са труднодостъпни. Има няколко хватки в самолета, които са по-трудни, но това е по-дълбоко ниво на поддръжка, но като цяло самолетът лесно се поддържа. В авиобаза Чеслав всичко е направено максимално опростено, но функционално. Условията за пилотите и техниците са на много високо ниво. Мястото, на което се намираме, може да се каже, че е нещо като къщата на пилотите на Грипен. Всъщност, тук са залите за почивка, стаите, в които пилотите се обучават. Също така, тук е част от екипа, който поддържа самолетите. Това, което виждаме, че условията са прекрасни, вътре е топло, пилотите разполагат и с барче. Въобще всичко е направено така, че службата да бъде лека. Всеки ден има по една или две тренировъчни мисии, за да се поддържа формата на пилотите. Това, което видяхме току-що, е излитане за тренировъчна мисия, не Air Policing. Обясниха ни, че всеки ден има по една или по две тренировъчни мисии. Пилотите в небето ще разиграят въздушен бой. Първо единия врага, после другия. Така се трупат часове на лед на тези самолети и опита на пилотите и на тренираността се поддържа. Пилотите трябва да изпълняват различни задачи по време на тренировъчните мисии. Всичко това, което се случва по време на ученията и тренировките у нас. Само дето в Чехия е гарантирано пилотите да тренират и извън международни учения.
Въпреки тежката мъгла, мисията е изпълнена и двата самолета се приземиха успешно. Сега се прибират към хангарите, които са супер модерни, и там самолетите ще почиват, ще бъдат прегледани от механиците и цикъла започва отново. Според изискванията на производителите, в Чеслав има изградени няколко функционални хангара. Хангар, който е нещо като гараж с готовите за излитане машини. Един за поддръжка с места за 4 изтребителя. Има отделен хангар за измиване и почистване на самолетите. Няколко работилници за основни ремонти и местен магазин за резервни части. Това е всичко, от което се нуждаят чехите за поддръжка на изтребителите. Това тук е хангарът на база Чеслав, където техниците, инженерите работят по поддръжката на самолетите. Хангарът е конструиран така, че да побере 4 самолета, върху които може да се работи едновременно. Има 4 стоянки. Едната в момента е празна. Тук всъщност се извършва основната поддръжка на самолетите Грипен, както по двигателите, така по авиониката и по всички системи, за да могат да се провеждат тренировъчните полети и ерпалисинга над Чехия. Според договора, който е подписан с производителя, Чехия има разрешение за първо ниво на поддръжка, или с други думи казано, инженерите могат да поддържат самолетите до 800 летателни часа на място в базата. За това ниво на поддръжка има подготвени 115 техници и инженери. Чехите са членове на специална група държави, които ползват изтребители Грипен и се ползват от концепцията за обединяване и споделяне, поради което могат да летят по 2100 часа на година за целия договор. Някои от съоръженията и инсталациите според изискванията са изградени от шведската страна. Все още тези самолети се водят тяхна собственост и затова ние сме задължени да изпълняваме стриктно техните изисквания за инсталациите, за подовете, електричеството и така нататък. Сега вече вие умеете да се справяте с поддръжката на тези изтребители. Какво беше предизвикателството в началото, когато ги получихте? Да, истина е, че сега е много по-лесно, защото поддръжката на този изтребител е много лесна. Голямото предизвикателство в началото беше, че трябваше да направим огромна крачка от съветските изтребители, различна платформа, различен подход за тренировки, поддръжка, документация. И сега, след 11 години, е много лесно за нас и имаме наистина много добро сътрудничество с шведската страна. В началото, според договора, група инженери и техници заминават за Швеция, за да бъдат обучени по програмата, подготвена от производителя. Курсът е начален с името курс за типа Грипен и продължава 4 месеца с теория. Обучението продължава на място в Чехия, под контрола на шведските инструктори и инспектори, което е отнело още между 6 и 10 месеца. Що се отнася до изтребителя, нека кажем, че съвременните изтребители са различни от тези, които получихме през 2005 година, защото всичките апгрейди са свързани с всички системи на Грипен по света. Говорите за авиониката? За всичко. За авиониката, софтуера, системните въоръжения, които могат да се използват с изтребителя, и те са свързани с всички Грипени по света. Тъй като Saab се интересува от това да поддържа едно ниво на всичките си системи. И ние като членове на групата Грипен имаме тази подкрепа, която се основава на нашия договор с шведската страна. Така че всичко допълнено за шведските Грипен е допълнено и при нашите самолети според договорът, който имаме. Чехите са истински пример за това как една малка нация с добър план и маркетинг, може би и прозорливост и смелост, взима решение за модернизация на военно-въздушните си сили още преди 15 години. Днес чехите разполагат с модерна платформа самолети.
Те се справят сами с защитата на въздушния суверенитет на своята страна, но успешно се включват и към помощта, която НАТО оказва на страни, които нямат своя военна авиация.